Знаете ли, че няма 300 апартаменти в Манастирски ливади под 300 000 евро? Днес съм ви намерила един. Хайде да го видим. 290 хиляди евро за 300 апартамент на Шпакловка и Замаска САК 16 в Манастирски ливади изток, намиращ се в сграда Монът 4, 95 квадратни метра обща площ, 81 квадратни метра чиста площ, която включва дневна с кухненски бокс и трапезария, 2 самостоятелни спални, едната от които с гардеробна, баня с тоалетна, отделна тоалетна, гардеробна или склад и тераса с достъп от дневната. Имотът се намира на етаж 6 от 10 и има възможност за покупка на подземен гараж, който е 19 квадратни метра с рулетна врата на допълнителна цена от 45 000 евро. Имотът се отличава с южно изложение на дневната, което осигурява изобилие от естествена светлина през целия ден и впечатляваща нескриваема панорамна гледка към Витоша. Води се днес за оглед.